Scorpion Media Group. Къде и мизерията набива, в това ли имаме държавата красива? Всеки втори братче си говори сам, пред кварталния магазин се бият за салам. Нима това заслужихме, позле ли сме от другите ли? Тук са важни парите, не заслугите, сълзи в старите, в младите гням. Всеки е казан, народа той е прав. Един ден всичко ще се промени. Ние начело ще бориме по ни. Нация горда сме, ние не сме роби. Заплазата ни е, за всичко сме готови. Политици всякакви, сини и червени, отпред с тъжното лице, зад гърба ни са засмени. Съжаляват ни привидно, убиват ни без глас. Такава, драги хора, е сегашната ни власт. Разминавахме просяци, хора без лица, задминавахме жертви на прехода. Нашата страна, моите приятели заминаха навън. Моите близки от страх за бъдещето нямат сънчета вестник. Бонуси раздават, а хората от глад живот ги прекратяват. Чета брошура, помогнете да се излекувам от ния горе чак, нежеланието им чак. Чул, гледам държавата ни, накъде отива? Потъва, приятели, потъва, тя не се изтига. Горивата ни скъпи, енергията и тя, храната ни включва само хляб и по една вода. Един ден всичко ще се промени. Ние начело ще бъдеме пълни. Нация горда сме, ние не сме роби. Заклазата ни е, на всичко сме готови. Охилини не гледат дебелаците от често, тофикация ме точат бабно и свине. С магазините продукват развалената си стока. Всичко е скъпо и парното и тока. Не дей си Боже да се разболееш за сегашната система. Може да не доживееш, а е изтеглил ли си кредит, не може го погаси. За всеки ден литвата се вдига. Наглеци! Глас на дотен глас Божи важи от древността, но явно не важи за нашата страна. Нашият глас раздрани са бут, нашият глас ще бъде купен, но не и чуд. За финал надежда, надеждата ме води, че ние силни ще бъдем като славянските народи. Ще намериме разковничето и нашето време, когато България по хубав път ще поеме. Един ден всичко ще се промени. Ние начело ще бъдем по мир. Нация горда сме, ние не сме роби. Заклазата ни е, на всичко сме готови. Един ден, ние ще бъдем водещата сила.